Добре, направихме да не може да излиза отляво, отгоре. Нека го направим сега и за надясно. Така, if и какво каза? Човече .hix да е по-голямо от game.with, нали така? Да, по-голям. Добре. И тогава какво трябва да му кажа? Добре, за скорост хикс е ясно, че трябва да стане 0. Нали? Трябва да го спрем. А какво да кажем за човече.hix? Ще му... Да, добре, включим микрофона. Ще му дадем да е равно на game.with минус, да речем, 20. Това 20 не ми харесва. Я помисли как ще го изкажеш с думи. Колко искам да го върна наляво? Колкото е един вид дължината на героя. Точно така. И това как се взимаше? По същия начин с човече.with. Добре, нека го опитам и да ти кажа, че си изключително близо, но липсва един много малък детайл. Нека го видим. Не тук, а ето тук. Добре, ходя си. Не съм счупил проверката за нагоре, не съм счупил проверката за наляво. Тръгвам аз за надясно и ето почвам да се приближавам. Аз малко ще го забавя, за да може да го видим точно какво ще се случи. Той излиза и ме връща. Излизам и ме връща. Излизам и ме връща. Каква е причината за това според теб? Ние го писахме това. Значи, представи си, ето така и малко ще ти подскажа само с цветове да ми кажеш каква е тази зелената точка. Anchor. Енкара, точно така. И аз като кажа човече точка хикс, това какво ми дава? Дава ми хикса само, че на енкара. Ето на тази Да. точка. А как ще получа ето тази точка само чрез човече.хикс? Добре, от тази до тази точка каква е дължината? Човече.with. Точно така. Щом тази точка, която искам да получа е по-надясно от тази, която имам. Човече.hx плюс човече.with е равно там на game.with, нали, да. Да, окей. Добре. Само че аз ще го направя тук в if проверката човече.with. Ако човече.hx плюс човече.with, което реално е ето тази точка, също е цялото ето това, е излязло от game.with, ще го върна. Я да го видим това. Опа. Лайв сървъра ми полудя. Добре. Не съм щупил проверката за нагоре, нито пък за наляво. Нека сега се засиля надясно и то ме спира. И колкото да се опитвам, то леко трепери, обаче не ми позволява да вляза в стената. И една последна проверка остана и искам някой друг да ме продиктува, след като предполагам вече си разбрал логиката на тази проверка. Нека някой друг ми помогне с тази. Сега искам да проверявам дали не е излязал от играта, дали не е излязал надолу. Как се случи тази проверка? Добре, трябва да проверявам човече.y, нали така? Дали е по-голямо от game.with.
тогава ще му зануля скоростта по Y и човече.y ще стане game.height. Всъщност и тук трябваше да е height минус човече.height. И това какво ще ни даде? Мога да ида надолу, изведнъж ще ме... човече.y и то ще ме върне. Мога да изляза и пак ще ме върне. Това как го правихме предишния път? Да махнем височината на човечето. Тук. Тук ли? Да. Да. Ама да я махна или да я добавя? Да я добавя. Точка height, нали така? Това ми казваш да напиша. Да. Добре, нека го видим. Тук тръгвам да излизам и то ме спира. Добре. И ето, вече не мога да изляза от нито една страна. Аз, общо това ви бях подготвил като задачка за днес. Малко да упражним и анимациики и добавяне на картинки, движението и проверки. Добре, някой да иска да попита нещо? Има ли човек, който не се справи днес като цяло с задачата? В смисъл, дали виждате картинките, дали успявате да си вземете клавиатурата и да проверявате дали даден бутон е натиснат? За такива неща питам. Разбира се, след като приключим, винаги можете да си довършите играта. Не е казано, че точно сега и веднага трябва да я довършите. Обаче искам да знам, че вървим с едно ниво, което всички вървим заедно, а не аз да си говоря за едни, а на други да им е скучно. Искам всички да се развиваме заедно. Така че чакам вашите въпроси. Господин, може да върнете кода. Да. На кое ти трябва? На последното. Това, проверката за излизане. Да. Добре. Добре. Все още чакам въпроси. Ако някой има, да ги зададе спокойно.
Добре, аз мисля спра